Бих изделал бих си на начало. Ще правя песни за путки. Ето има. Няма да говоря, той говори с тези и затова му казва да мълчи. Той правила една на който близко към път. Аз не мога да преценя човек, че ще казвам, не мога да преценя как става. Някой да ми дойде, много добре. Намали малко с чуй приказката. Продължаваме. Говорим за Миша Мара в Брюксел. Продължаваме тази годишното издание, за което си говорим за обществени и политически важни за нас социални. Да кажем какво има за пиене. Да, социално интегрирани хора. Има дъмпа. Един дъмпа остана, бяхме в Германия. Una секунда. Първо изпихме една бутилка Famous Ground. Литър учине. Продължихме с бири дъвс на Homer Simpson. Сега сме на дъмпа. Сан Перегрино, няма проблеми. А вие кой сте? Вие кой сте? На кинолата обратно. Аз мислех на майка му дъщерята. На кинолата съм, брат, бе. Най-добре да си там, бе. Димитров ден, бе, Димитър. Да. Момче. Празник, да празнувам, да пея и да пия. Имаш все пак някакви хора, които са от твоята страна, да седнеш да пиете, да се забавлявате. Извиняй, би ли намалил още малко тази песен, която върви? We're talking about... Песента е 100 кила под Can we talk about давай, голяй, да свидания, братя Рустамови. You know what I'm talking about? Yes, I do. But, Yes, I do, but what? сега няма... It's something contribution to you? Този тип музика на нас не ни подхожда. Ние сме... Да с камера, На майка и путка, бе! Не, такъв... На майка и путка да с камера! Телевизия сте ви отказвате телевизията. МСАД Варна. Да, МСАД! МСАД. Скат Бургас! Ама цигар няма, брат, цигар няма. Ще дори Петко, спокой са, ти абстинентен ли се? Хероин ли е това? Спокойно е. Запалки Дария. Аз му предложих малко по-рано тази вечер да си го изчекърта това от запалката, да го махне. Ама той не те послуша и западна. Западна като човек. Аз пут като румънка да поне остави запалка. Браво. Много добре, да. Пак. Моята тази запалка перас. Що? Как що? Що това сега купих за 10 кроня? От един киоск. Аз мисля, че ще я изкара, бе. Аз па мисля, че твоето, защото ти я беше, демек тя отива на тебе. Ама не съм ебал още. Последната година Не не си съм. ебал преди кота. Не си ебал преди 12 месеца. Да. Нет още. Пак. Ама не, в интерес си... Кажи за твоята прелека, обичаш ли? Ти кажи, аре! Виж Аз ще го сега... покажа на твоята приятелка, кажи С жителството, с жените е толкова добре... Толкова е добре, ама едеш пилешко всеки ден, нали? Има, да. Сготвено едеш. Крем Да брюле, сипи крем малко картофен, с- морковен, кейк. Виж сега, с тях зле, без тях още по-зле, който ти обяснявам, брат. По-добре с тях. По-добре с тях, да. Да е по-зле от обикновеното. Да. Кажем, че ние пием малки. Ние не сме алкохолици, ние пием малки. Не. Ето, ние пием по-малко. На 2500 км ние сме седнали за един такъв прекрасен празник, А какво е ден? който... Какво е ден? Цигрови скарини! Искари, значи... Знаеш ко? Кажи. Синът ти като става на 18 и той ще му пусна да гледа. Мил. Не те, че ще се провали. Ще вземи да свърка, баща ми къв е бил. Наркомани долу 70 години, хипита! Като стане на 70 с белите коси с бастуните ще го пуснем. Не. Какво сме направили на модини? Плюс това са, брат, в България... Ти се изкажи, ай. Замисли се, примерно в Америка... На здраве камера. В Америка момчешките са хипи протестите, сексуалната революция. Нам си кой брат в България, кой байти, то ще обяснявате за проводници, за полупроводници. Тази година проводници, за година цели. Да, сега брат, нормално Не е. мога да отречеш на година цели, какво да кажеш? Черната златка география! Да, Къци, който последните дни в къщата на Ви Брадър беше на... Къци от Русе, ненормално, за къци ли хубаво или нищо е? Ви Брадър За отказва къци ли хубаво или нищо? Ви Брадър отказва да му даде сурови ядки и чушки, Къци е в потрес. Просто е това за такива неща. Извинявайте, искам да питам, вие истинският БГ
underground ли сте? Такива неща занимават България в момента, брат, супер тъшак пък. Тигрове скари! Българския underground, аз съм прекарал също години в българския underground, за да знам за какво става въпрос, брат. Тигрове скари! Ти, ти какво знаеш? Кажи какво знаеш ти? Тигрове Не, запознавал съм се с всяка... Скари да мълчи малко. Запознавам се с Зашо лично си примерно българския бакграунд за последните 10-15 години, брат, дет. Аз като тръгнах от България въобще нямах никаква идея, че ще бъда интернационален студент, че тук на 2500 км Майките путка да. Димитров ден вече да, брат. Обаче преди това просто смисъл, като отрасеш една така среда, където с хората, които са заобиколени от те се занимават само с underground неща, половината от приятелите ми правят графити. Чакай, стой. Другата половина от приятелите ми свират някакви банди, някакви хора се занимават с не знам с какви брат, този Бойко Борисов, не бе брат, личен треньор по карата на сестра ми. Да. Бойко Борисов е личен треньор на сестра. Да, значи той по принцип е почнал да... Арменец, тази стора за 77 пъти, ще те е поста. Брат, ма не, брат, Значи колко били си изпил? Има, тук наредил съм аз. Няма бири. Едната е с топче. Да кажем, че ти бири не обичаш. Тук има, брат, не между. Тук има някак. Тук има Ти кажи къде е, господине, топчето? топче. Пусни сватбата на Веско и Галена. Веското и малкото папари доживят. Момчета, нямам нерви повече и ще загасям.